Здравейте отново, гледате Добро утро Европа по Евронюс България. Започваме с първия гост днес. Това е Калоян Стайков, главен икономист в Института за енергиен менеджмент. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Много важни теми от седмицата, но да започнем с това, което привлече вниманието като че ли на целия Европейски съюз. Снощи разбрахме, че Еврокомисията официално казва, че няма процедура срещу България заради Лукойл, но вие как си обяснявате всичко, което беше изнесено като данни и от което правителството каза, че не научава нищо ново, а рафинерията в Бургас каза, че няма подобни нарушения. Проблемите с конструиране, налагане и прилагане на различни видове икономически санкции не са нещо ново за света. Такива дебати имаше още когато започнаха първите пакети за санкции, още през 2014 година, че част от тях могат да бъдат заобиколени, някои от тях не са твърде строги, други пък са много строги и така нататък. Рано или късно наистина стигаме до въпроса за приложението на тези санкции. Той винаги е много труден, просто защото както и при данъчните закони, така и при икономическите санкции, естествено компаниите винаги се опитват да намерят някаква вратичка, така че да заобиколят съответните ограничения. Затова казвам, това не е нов проблем. Този дебат се води още от Първата световна война насам. Не е стигнато до някакво крайно решение, така че не съм особено изненадан, че има такива проблеми. И просто като видите и самите изказвания от политици и в Европарламента, и в комисията, те са горе-долу в тази посока. Не сме изненадани. Да, трудно е. Има проблеми с дефинициите, има проблеми с разбирането, има проблеми с докладването. И естествено, рано или късно стигаме до такава ситуация. Тоест, тук вратичките намерени ли са от това, което четете в доклада? Не само тук, но и в другите пакети от санкции са намерени някакви вратички или альтернативни варианти, които позволяват по някакъв начин да се заобиколи това нещо. Един от така по-известните примери, това беше плащането в рубли за руски газ. Естествено, това не е идеален вариант, така че да се заобиколят санкциите, но дава възможност да се поне частично негативния ефект от тях да бъде така преустановен. Същото се отнася за тавана на цените на покупка на руски петрол, който беше 60 долара, но всъщност през последните месеци виждаме, че този таван просто не се спазва. Тук по същия начин, сега много е трудно да се каже естествено дали санкциите са нарушени или не, категорично. Защо е толкова трудно да се установи? Защото това, което се изтъква в доклада за тези кораби, за тези товари, които са пренатоварени в води, които са... Те се водят според законите на морското право, се водят международни води. Нали така? Вие как го обяснявате този механизъм и според вас това, което е посочено, защо е толкова трудно да се докаже? Защото живота, икономическия живот по принцип стана много сложен. И колкото по-сложен става, толкова по-трудно става да се докажат подобни злоупотреби. Още повече, когато санкцията не е, или съответната норма не е нужна да е санкция, но една норма, ако не е достатъчно ясна, т.е. ако не създава много ясен вододел, не разделя дебата на черно и бяло, тогава, естествено, се появяват възможности за тълкуване. Според едната страна, съответно, няма нарушение. Според другата страна има нарушение. Тогава вече се намесва някакъв вид арбитър, дали ще е съд, дали ще е Европейска комисия, няма значение, който всъщност трябва да отсъди и да направи обосновано, да вземе обосновано решение, с което казва да, категорично има или няма нарушение. И понеже текстът е написан по такъв начин, пълен е с изключения, възможности и какво ли още не, мисля, че един от коментаторите дефинираше санкциите като швейцарско сирене, просто защото се пълни с дупки. Тогава всъщност стигаме до такава ситуация, когато е много трудно вече да се докаже подобно нещо. Само като погледнете заключенията от доклада, аз поне не видях категорични заключения. Те казват тези и тези действия или съображения навеждат на мисълта, че може би има, което е доста по-различно, очевидно има нарушение. Това, което казват от Нефтохим в лицето на заместник-председателя на надзора на рафинерията Александър Величков, той казва, че става въпрос за нискооктанов бензин и други продукти, които се добиват, нямат пазар в страните от Европейския съюз и които рафинерията не може да държи на склад. Тоест, техните аргументи как ви звучат?
отново стигаме до въпроса на, нали, на кого вярвате. Естествено, едната страна смята, че това не е проблем, затова е извършила съответното действие. Другата страна, авторите на доклада, казват, ами според нас това е проблем. И сега, нали, въпросът е къде точно е истината. И понеже, пак казвам, самите текстове, приложението им е доста сложно, включително има проблем с дефинициите от и насоките, които се дават от митническите служби. Между другото, ангажимента за прилагане на санкциите не падат само върху страната производител, т.е. върху България, но падат и върху страната вносител. Т.е. ако има внос в европейски страни... Или в Съединените щати, защото и такива данни имаше. Щатите са извън ембаргото за внос на петрол, но въпросът е, че ако ние изнасяме преработени нефтени продукти за страна от Европейския съюз, а нямаме право, отговорността частично пада и върху техните митнически служби, тъй като, нали, тя е споделена според текстовете на регламент. И в цялата тази ситуация, естествено, се появяват тези въпроси и затова казвам, трудно е да се стигне до края на... Какво ще последва след този доклад? Очаквате ли все пак да има процедура срещу България заради Лукойл? Това също е интересен въпрос и аз ще контрирам с друг въпрос. Какво последва, когато различни компании в Европейския съюз решиха да плащат за природния газ в рубли? Или условно в рубли? Видяхме, че няма някакви сериозни последствия за това действие, което означава, че може би отношението на комисията и към този казус няма да е много по-различно. И сега, на фона на това поведение от страна на Европейската комисия, естествено си задаваме въпроса ми тогава какъв е смисъл от тези санкции, като явно едни страни и компании ги спазват стриктно, съответно понасят някаква икономическа загуба, а други не го правят, съответно при тях се генерира икономическа полза. И вие как отговаряте на този въпрос? Какъв е смисъл от санкциите тогава? Смисъл от санкциите, когато се спазват от всички. Както със смисъла на всеки закон или норма, те имат някакъв смисъл, когато се спазват от всички. Ако закона просто е врата в широко поле, няма особен смисъл. Тоест, доколкото ви разбирам, не очаквате да има някакви последици за България от... Не мога да кажа, но в крайна сметка видяхме поведението на комисията при казусите с природен газ, което означава, че подобно поведение може да бъде... може да се види и в този случай. И пак да повторим, доказване на такива злоупотреби е много трудно. Това не е от простите неща, които... Просто защото казусът не е черно-бял. Ако санкцията беше забраняваме какъвто и да било внос от Русия, тогава всеки внос, нали, може да се търси първоисточника. Когато обаче имаме изключения, и след това изключенията не са само за задоволяване на нуждите на вътрешния пазар, ами позволяват и износ, тогава започва това тълкуване, ама може ли, не може ли, правилно ли е направено, дали става въпрос за екологични проблеми, дали става въпрос за, примерно, недостатъчни складови наличности и така нататък. По отношение на дерогацията, която също вчера в парламента се споменаваше много често от депутатите, знаете, ГЕРБ настоява тя да отпадне веднага. Вчера Делян Пеевски от ДПС също каза, че про-Путин партии настояват дерогацията да се запази. Как ще коментирате дерогацията всъщност? Приемането на дерогацията за България стана така малко в последствие. Първоначално тя се дискутираше единствено за Унгария и Словакия, предвид особеностите на тяхното снабдяване с петрол. България някакси се причисли към тази група и обяснението беше, че има рискове и за да не се стигне до някакви шокове на вътрешния пазар, трябва да се запази тази дерогация сега. От тук нататък започват многото въпросителни, тъй като преработките на нефтени продукти на Лукойл всъщност не задоволяват само вътрешното търсене. Тоест, ако се беше приела дерогация така, че да се запази състоянието на вътрешния пазар, може би тя не трябваше да обхваща 100% от необходимото гориво. Между другото, дори в момента дерогацията, т.е. забраната за износ на преработени продукти, нефтопродукти, се отнася единствено и само за тези продукти, които са получени от внос на руски петрол. Тоест, ако условно приемем, че половината от произведените продукти задоволяват вътрешно търсене, другата половина се изнасят. Ако Лукойл покаже, че половината от петрола от Русия, другата половина не е от Русия, то няма да има никакъв проблем. И тогава може да изнася за страни от Европейския съюз, за трети страни и така нататък.
И сега тук е всъщност въпросът. Защо дерогацията е за 100% от необходимите количества петрол? Какво се случва, когато се преработите? Какво става, когато компанията купува на една цена, която е значително под цената на Брент, но всъщност крайните нефтопродукти са на цена, която е сходна, все едно са използвали Брент. И всички тези неща, като че ли ги изчистихме последните месеци, но всъщност резултат от тях няма. Няма отговори на тези въпроси, няма данък свръхпечалба, няма приходи от внесените количества на цени за Уралс, а пък разликата с Брент съответно е по-висока. И това всъщност, липсата на информация по тези въпроси, водят и до тези дебати. Ако правителството беше така по-ясно казало какво се случва с нотификацията пред Европейската комисия, кога се очаква някакво развитие, тогава дебатът щеше да е един. Сега, при липса на информация, съответно дебатът е друг. Как очаквате да постъпят депутатите и всъщност кое е по-доброто за всички, аз не знам, за страната ни в този момент? По-доброто за страната ни е тази дерогация да се управлява малко по... Не малко, много по-добре. Това се отнася както да отпадне. Отпадането от днес за утре винаги е проблем, просто защото създава шокове. Ако си изпомните дебатите за преди да се започне с дерогацията, самият дебат по налагане на ембарго върху вноса на руски петрол, всъщност тя се водеше през пролета и лятото. И крайната дата за влизане в сила на тази мярка беше декември месец. Тоест, самите политици в Европа предвиждаха поне 6 месеца технологично време, така че компаниите да се подготвят за това нещо. Така че ако ние си мислим, че от днес за утре ще отменим нещо и някакси това няма да има ефект върху пазара, това просто е несериозно. Но, пак казвам, не е необходимо да се отмени дерогацията напълно. Може да се отмени само за количества, които се изнасят. Може да се даде някакво технологично време, така че компанията да се подготви за това нещо. Между другото, компанията вече трябваше да се готви за това, защото ограниченията влязаха в края на миналата година. Сега вече сме 11-ти месец на тази година. Тоест достатъчно време, така че да се осигурят различни доставки, но както виждаме, всъщност и тази, както и предходната година, компанията разчита основно на руски петрол. Какви очаквате да са цените през зимата, защото хората имат сериозни притеснения, имам предвид цените на горивата, изобщо на енергоносителите в България, защото видяхме какво стана от началото на ноември с природния газ. То със сигурност ще се отрази на всички производства, на парното и така нататък, което няколко дни след като тръгна в София, пък аварира и половината квартали стоят без топла вода, стояха поне. И така. Така че какви очаквате да са, каква зима ни очаква в това отношение? Очаквани сравнително топла зима, това със сигурност може да се каже. Според синоптиците. Според синоптиците. Оттам нататък вече има твърде много рискове в международен мащаб, които всъщност могат да откажат влияние както на цената на петрола, така и на цената на природния газ. Последният такъв риск, това са военните действия в Израел. В зависимост от това как точно се разреши този проблем, дали ще ескалира, дали други страни ще се присъединят към конфликта, тогава вече може да имаме малко повече яснота какво може да се очаква, но липсата на яснота всъщност автоматично покачва цените. Това беше първоначалната реакция на пазарите, много рязък скок, след това нещата се успокоиха, цените се върнаха малко надолу, но не до нивата, на които бяха преди началото на конфликта. Тоест, вижда се свръх реакция и след това лека корекция надолу. С природния газ стана нещо подобно. И пак казвам, пазарите остават много чувствителни към такива неочаквани рискове. И естествено, много зависи каква наистина ще е зимата. Ако синоптиците се окажат прави и зимата е сравнително топла като миналогодишната, тогава ситуацията ще бъде една. Ако обаче видим по-сериозни застудявания, не само в Европа, но и в Азия и в Щатите, тогава вече говорим за съвсем различен контекст. Така че за момента по-големите рискове изглеждат по-скоро политически и съответно геополитически, които всъщност могат да повлияят на цените на петрола и оттам вече и на горивата. По-малко две минути имаме до финала на този разговор, господин Стайков, и използвам вашата експертиза да ви питам за нещо, което вчера се случи в пленарната зала, а именно, че депутатите отхвърлиха ветото на президента по отношение на либерализацията. Сега това
добра новина ли е, лоша новина ли е, защото синдикални лидери се изказаха през тази седмица и казаха, че 40% от българите ще бъдат принудени да стоят на студено, че трябва ли да си правим подобни експерименти и бедните хора да станат още по-бедни и да плащат цената на подобни промени. Вашия коментар какъв е? Първо, трябва да е ясно, че до средата на следващата година няма да има абсолютно никаква промяна в цените и съответно количествата необходими за задоволяване нуждите на регулирания пазар, т.е. домакинствата. Т.е. в следващите 6 месеца няма да има абсолютно никакви промени. Промените започват след това и то доста плавно. Запазват се всъщност регулираните цени, които обаче няма да се определят от КЕВР, вече ще се определят от правителството. И разликата между тези регулирани цени и свободните цени, по които крайните снабдители трябва да купуват електроенергията, предстои всъщност да бъде измислено как точно ще се компенсира, когато е необходимо. Ако съответно има разлика в обратната посока, говорим за друго нещо. Този механизъм ще продължи до края на 25-та година. Т.е. още след тези 6 месеца, още година и половина. И тогава вече ще има някаква промяна. Но до тогава трябва да се измислят първо механизмите, по които крайните снабдители ще компенсират разликата между пазарната и регулираната цена. След това ще се измислят механизми за субсидиране на енергийно бедни, на енергийно уязвими домакинства. И след това вече ще видим как точно работят всички тези механизми, за да не се стига до тази ситуация, в която наистина едно домакинство трябва да избира между това дали да се стопли или да си върже месечния бюджет. Но това е много отдалечено във времето. Надявам се да не оставим решаването на тези проблеми за ноември 2025 година, ами наистина да си го извървим като път, стъпка по стъпка и съответно да използваме това време, за да се изчистят всички възможни рискове. Много ви благодаря. Очевидно разговорът остава с отворен финал. Калоян Стайков, главен икономист в Института за енергиен менеджмент. А минути до новините, останете с нас.